start интервюто е с професор Добоян, превъплатен арменски професор от миналите времена, който ще ни обясни за храненето на плоховите сахилия. С кебабчета. Човек, сипах му чешинския ребра и краставици. Според теб това... С салата. Много ясно. Да. И то според теб какво избра? Краставици. Не, напротив. Избра ребрата. Ето що? Това е много ясно. Ребренист. Човек, тая кауза с плоховете е загубена. Според мен също. Не. Човек, според мен всички бозаници са еднакви. Ще се случи както и погледнеш, са си абсолютно еднакви. Не знам, бе, така бозаник.